Коледа е празник, който всички свързваме с уют, светлини и семейна топлина. Но по света тя се празнува по начини, които звучат направо нереално. От странни ритуали и гадания за бъдещето, до обичаи, които включват страх, храна и необичайни символи. Здравейте, приятели! Аз съм Крис Риска. А аз съм Рени и днес ще ви покажем 10 от най-странните коледни обичаи по света. Номер 10. Коледа в KFC. Когато си помислим за коледна вечеря, си представяме домашна храна, семейна маса и традиции, предавани с поколения. Но в Япония коледата изглежда по начин, който за хората звучи абсурдно. Там празничната вечеря не е пуйка, не е риба и не е постно домашно ястие. Тя е кофа с пържено пиле от KFC. Тази необичайна традиция започва през 1974 година, когато KFC стартира рекламна кампания с името Кентъки за Коледа. По онова време Коледа в Япония не е религиозен или семейен празник, както в западния свят. Повечето японци нямат установени коледни обичаи и не знаят какво трябва да се яде на този ден. Рекламата предлага просто и достъпно решение – пържено пиле като заместител на западната коледна пуйка, която така или иначе почти не се консумира в Япония. Кампанията се оказва толкова успешна, че с годините напълно променя възприятието за празника. Днес милиони японци правят предварителни поръчки за KFC седмици, а понякога и месеци по-рано. В някои градове опашките са с часове, а ресторантите работят на максимален капацитет. Съществуват специални коледни менюта с пиле, торта и шампанско, а за много семейства и двойки вечерята в KFC е официалният начин да отбележат Коледа. Това не е шега, не е ирония и не е туристическа атракция. За Япония пърженото пиле от KFC е истинска традиция на Коледа. Номер 9. Акащото пънче. Тази коледна традиция е толкова странна, че за повечето хора звучи като шега. Но в Каталуния тя се предава от поколение на поколение и е обичана от децата. Децата удрят дървено пънче с пръчки, за да ги наградят с подаръци, които то буквално изхожда. Традицията е известна като акащото пънче и представлява дървено пънче с нарисувано лице и червена каталунска шапка. В дните преди Коледа децата го хранят, оставят му плодове и сладки, а вечер го завиват с одеяло, за да не му е студено. На бъдни вечер идва кулминацията. Децата започват да го удрят с пръчки, докато пеят специални песни, които го приканват да изходи подаръци. След ударите под одялото започва да се появяват лакомства, малки подаръци и играчки. Когато всичко приключи, последното, което излиза, обикновено е лук или въглен. Символичен знак, че пънчето е свършило работата си. Странното е, че за местните в това няма нищо вулгарно или шокиращо. Напротив, актът символизира изобилие, плодородие и споделяне. Към това се добавя и друга каталунска традиция – акащата фигурка, която изобразява човек, клечащ и вършещ нужда. Тя присъства в коледните украси като символ на късмет и добра реколта. За външния свят това е абсурд, но за Каталуния напълно нормална Коледа. Номер 8. Скриване на метлите. Коледа в Норвегия не е само светлини, подаръци и уют. Тя е време, в което хората вярват, че злото е по-близко от обикновено. Затова и в навечерието на празника те правят нещо странно – скриват метлите си. Тази традиция води началото си от древни скандинавски вярвания, според които нощите около Коледа са особено опасни. Смятало се, че в този период границата между света на живите и свръхестественото изтънява. Вещици, зли духове и демони слизали сред хората, за да търсят предмети, с които могат да се придвижват и да всяват хаос. Метлата се смятала за най-желаното средство, защото според фолклора тя позволява летене и пътуване между световете. За да се предпазят, хората започнали да крият метлите си на труднодостъпни места – в килери, под легла или зад заключени врати. Днес в Норвегия повечето го правят символично или като закачка с традицията, но обичаят е оцелял с векове. Това е още един пример как страхът от невидимото е оформял коледни ритуали много преди празникът да стане това, което познаваме днес. Номер 7. Крампус.
Докато в повечето страни дядо Коледа награждава добрите деца, в Алпите съществува същество, което наказва лошите. То не носи подаръци, носи вериги, рога и страх. Крампус е демонично същество от алпийския фолклор, чийто образ съществува от векове в Австрия, Германия и части от Централна Европа. Той е описван като наполовина човек, наполовина звяр с дълги рога, козина и изкривено лице. За разлика от дядо Коледа, който възнаграждава доброто поведение, ролята на Крампус е обратната – да наказва непослушните деца, да ги плаши и да им напомня, че всяко действие има последствия. В началото на декември се провежда събитие, известно като Нощта на Крампус. Тогава мъже се обличат в изключително реалистични и страховити костюми на Крампус и излизат по улиците. Те дрънкат с тежки вериги, носят камшици и гонят минувачите, създавайки атмосфера по-близка до филм на ужасите, отколкото до Коледен празник. Днес това е туристическа атракция, но корените й са дълбоко свързани с старите вярвания, в които страхът е бил инструмент за възпитание. В някои региони дори се смята, че ако Крампус те докосне, това носи лош късмет за цялата година. Номер 6. Коледната коза. Когато говорим за Коледа, си представяме дядо Коледа, подаръци и елени. Но в Скандинавия един от най-старите коледни символи е коза. Не играчка, не легенда, а истинска коледна традиция, която съществува и до днес. Нарича се Коледната коза. Коледната коза, известна в Скандинавия като юлска коза, която съществува още от езическите времена, много преди Коледа да стане християнски празник. Тя е свързана с зимното слънцестоене, наричано Юл, когато хората отбелязвали края на старата година и началото на новата. Козата била символ на сила, плодородие и защита и често се използвала като обреден знак за добра реколта и благополучие. С времето традицията се променя, но не изчезва. Коледната коза започва да се изработва от слама и да се поставя в домовете като украса или символичен пазител на къщата. В някои региони именно козата е носела подаръците, много преди образът на дядо Коледа да стане популярен. Днес в Швеция всяка година се издига и огромна сламена коледна коза в град Евле, толкова известна, че привлича вниманието от цял свят. Това, което за скандинавците е част от традицията, за останалия свят изглежда странно и почти мистично. Коза като коледен символ. Номер 5. Паяжини по коледната елха. За повечето хора паяжините са знак за мръсотия, изоставени места и нещо, което трябва да се махне веднага. Но в Украйна те имат напълно различно значение. Там паяжините са символ на изобилие, късмет и благополучие. И умишлено се поставят върху коледната елха. Тази необичайна традиция произлиза от стара украинска легенда за бедно семейство, което нямало средства да украси елхата си за Коледа. Според преданието, през нощта паяк изплел паяжина върху дървото, а на сутринта нишките се превърнали в сребро и злато, носейки късмет и богатство на дома. От тогава паяжината се превръща в символ на надежда и възнаграждение за трудолюбие и търпение. Днес в Украйна елхите често се украсяват с специални сребристи паяжини и фигурки на паяци. За външния свят това изглежда странно и дори зловещо, но за украинците това е един от най-светлите коледни символи. Напомняне, че дори в най-трудните времена чудото може да се появи от най-неочакваното място. Номер 4. Краставички в елхата. В Съединените щати Коледа е изпълнена с игри, семейни ритуали и малки тайни. Но една от тях е толкова странна, че дори хората не знаят откъде идва. И някъде дълбоко в елхата се крие нещо неочаквано – стъклена краставичка. Тази традиция е известна като коледна краставичка и особено популярна в САЩ. На бъдни вечер в елхата тайно се скрива стъклена украса във формата на краставица, обикновенно добре прикрита между клоните. На Коледа сутринта децата започват да я търсят, а този, който я открие първи, получава допълнителен подарък или се смята за най-големия късметлия в семейството за цялата година. Произходът на тази традиция често се свързва с германски мигранти, но историците не откриват реални доказателства, че тя е широко разпространена в Германия.
Въпреки това, в Америка коледната краставичка се превръща в обичаен семейен ритуал, който добавя елемент на игра и съревнования към празника. За децата това е напрегнато търсене, а за родителите начин да удължат магията на Коледа още няколко минути преди подаръците да бъдат разопаковани. Номер 3. Гадаене с разрязана ябълка. Коледа е време на надежда и ново начало. Но в някои страни тя е момент, в който хората буквално надничат в бъдещето. В Чехия и Словакия това се прави с нещо съвсем обикновено – с една разрязана ябълка. На бъдни вечер, след като семейството се събере около масата, ябълката се разрязва хоризонтално през средата. Формата, която се появява в сърцевината й, се смята за предсказание за идната година. Ако семките образуват звезда, това е знак на здраве, късмет и благополучие за всички около масата. Но ако вместо звезда се появи кръст или неправилна форма, това се приема като лошо предсказание, болест, загуба или трудна година. В миналото хората са приемали това гадание изключително сериозно, а страхът от лоша ябълка е бил напълно реален. Днес традицията се практикува по-скоро символично, но и до днес в много домове моментът на разрязване на ябълката е напрегнат и изпълнен с мълчание. Номер 2. Сено под покривката. Коледната трапеза обикновено е символ на уют, топлина и изобилие. Но в Полша под празничната маса се крие нещо, което за много хора звучи странно. Преди да се сложат чиниите и храната, под покривката се поставя истинско сено. На бъдни вечер в Полша под покривката на трапезата задължително се поставя сено или слама. Това не е декоративен елемент, а дълбоко вкоренен обичай, спазван от поколения. Сеното символизира яслите, в които според християнската традиция е роден Исус Христос и напомня за скромното начало на празника. Освен религиозния смисъл, сеното има и силно символично значение, свързано с късмета и бъдещето. След вечерята, членовете на семейството често издърпват по една сламка изпод покривката или от покрита чиния. Ако сламката е дълга и зелена, това се смята за знак за здраве и благополучие през идната година. Ако е къса или суха, според поверията предстоят трудности. За поляците това е напълно нормална част от Коледа, но за външния свят идеята да се яде върху маса, под която има сено, изглежда необичайна и дори шокираща. Номер 1. Гасеници за коледна вечеря. Коледната вечеря обикновено е най-очаквания момент от празника. Маса пълна с традиционни ястия и специалитети. Но в някои части на Южна Африка на тази маса има нещо напълно немислимо – пържени гасеници. В някои региони на Южна Африка, особено сред определени местни общности, гасениците мопане са традиционна храна, включително и по време на празници като Коледа. Те се събират сезонно, почистват се, сушат се или се пържат и се смятат за истински деликатес. За местните това не е екзотика, а напълно нормална и ценна част от хранителната култура. Гасениците са богати на протеини, желязо и други хранителни вещества и често се възприемат като по-здравословна и устойчива алтернатива на месото. Това, което за външния свят изглежда шокиращо, за хората там е символ на изобилие и традиция. Коледната трапеза в този случай не следва западните представи за празнично, а отразява връзката между култура, природа и оцеляването. И именно заради това този обичай оглавява класацията, защото показва колко различно може да изглежда Коледа по света. Това бяха 10 коледни обичая, които показват едно много важно нещо – че няма правилен начин, по който да празнуваш Коледа. Защото за някои Коледа е семейна вечеря, а за други ритуал или традиция, предавана от векове. Споделете ни в коментар кой обичай ви се стори най-странен и бихте ли го опитали. И ако искате още странни, мистериозни и напълно реални истории от света, Дайте хайп на видеото, абонирайте се и натиснете камбанката, защото най-интересното тепърва предстои.